Здравейте, всички гледате, аз съм Баката БГ. Тихо е! Вече ще ми гледате, аз съм Баката БГ. И, нали, това е като мира и аз върнам помощника за съживяване, да му давам живота и той... Виж как заседна. Това като ръка изглежда. Като пълн. Да. Или като таралеш. Кеф. Снимай го. Снимам го, да. Ама не, снимай го на снимка. Добре, само да му дам спид. Добре. Идиш го от мобилен да го снимаш. Чакай, бе. Историците призоваха и да се търсят истинските корени на българската държава. Ще го снимай отгоре. Как го снимай, как? Не е годината, в която е създадена България. Да се търсят истинските корени на българската държавност, да не се вторачваме в 1981 година, която беше на време. Бабам! Начало на българската държавност, тъй като е ясно, че Ай, край. за древна държавност. Не. Добре, ще спам на няколко паяка да видим пак ли ще стане. Добра идея, тук можем По него снимак. И на снимка. българска културна линия следва много Вижте Ваката БГ как яде и бляска. Неприличен човек. Успях! Видяхте ли? Снимай. Снимай, Васко. Но беше много готино. Дали с овца мога да го направя? Трябва да спреш да те ударят. Ще пробвам с овца. Спитка ли се? Пробвай пак с... обаче не с паяк. Пробвай с... Скелет? Не, с крипър. Са малко. Дали сме се? Сега мляска да я. Отиде в прасето. Ари с овца. Иначе той вече е факт. В 11 и 12 клас е определено учебните предмети, които ще бъдат задължителни. Вижте супер овцата. Опа, чакай да се живим. Чакай, гледай я. Снимай я. Като профилираш предмет, тези, които не профилират, Това е невъзможно така. Сейф. не профилират, могат да го Извънземни животни. Ще ми пратиш да кача във Фейсбук да пиша извънземни животни в Майнкрафт. Без мод. Чакай, може да снимам? Не. Бе. Дай с крава. с което завършва и общо образователна подготовка на всички ученици. По този начин всъщност Женско краво. независимо от това къде ще продължат образованието си и ще намерят своята реализация. През 2018 година за 6 месеца България... Дай, чакай да спре кравата. Че да убие с последния удар. Успях, Митко, гледай. Митко, ела да видиш. Не, дай много. Снимай. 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 Аз съм я снимал вече. Бати готиното. Как го открих? Искам да спре дъжда. Кой лева си бе? Да видим кое може да тача. Кой лева си? Написаш домашното? Да. Написала. Утре ми бай. Такова? Добре. Такова. Бащата така се да не лезеш, ще отидеш да бях просто написал. Но прием наистина да се представим добре. Ако погледнем от чисто прагматичната страна, това ще получим от това председателство. На първо място, може
Вижте! Стиме го. С зомби го направи. Но можем да показваме нашите възможности, Бати! нашия туризъм, което ни е благодарно. Изчезвайте! Не ти качвай се. Това е един добър шанс за България. Беше представено Колко е? Стоян? И аз искам още, бабо. И аз искам още. Ай, че ще е 15 минути. И довиждане.